Вижте, гледах един материал за подземния свят. По-голямата част е скучен материал за Лорин Хоп. Но има едни 8 минути, които са абсолютна сензация. Снимани са по време на банков обир. Това е бандата, която отвлече Мери Ан Грифит. Страхотно е за силна седмицата или за цяла поредица. Защо ме гледате така? Тия радикалисти се снимат докато убиват банки. Може да се снимат как взривяват мостове, как отвличат самолети, богаташи или убиват посланици. Ще пускаме видеото веднъж седмично, ще пишем материал по историята и ето ви поредица. Поредица за група гангстери, които убират банки. Сериозна съм. Вчера ви изпратих анализ на концепцията. Някой прочете ли го? Никой. Ясно. Добре. Ще ви направя резюме. Американците са съсипани от войни, инфлация и депресия. И нищо не помага. Изводът е, че някой трябва да даде израз на гнева ти. Откакто съм тук, повтарям, че искам предавания пълни с гняв. Искам шибани бунтарски предавания. Искам контракултура. Хора, не искам да се правя на гаден шеф, но когато поех отдела, беше в окаяно състояние. Нямаме нито едно предаване, нямаме нито един удар. Искам да влезнем в топ 20 до края на годината. Затова ще направим шоу, основано на дейността на една терористична организация. Йосиф Сталин и болшевиките. Искам идеи, колеги. Затова ви се плаща. И следващия път, когато ви изпратя нещо, което трябва да прочетете, го прочетете. Иначе ще ви уволня. Всичките. Ясно ли?